В следващото упражнение ще се научим как се обединяват детайли в даден проект. Отваряме програмата Кадро, учим на детайли и избираме нестандартни детайли. В случая ще обединим кухненския плод. Избор на детайл. Нашия избор го правим за кухненски плод. Избираме ръб 1, искаме да е изоблен. Изобленето да бъде 280 мм. При нужда можем да изберем и кантиране на кухненския плод. За да вземем дължината на кухненския плод, избираме дължина, измерваме нашата дължина, избираме широчина, избираме широчината на кухненския плод, избираме дебелина и избираме дебелината на кухненския плод. След което избираме бутона Чертай, избираме си точка на долепване и посочваме нашия нов плод. След което изтриваме останалите детайли. Така нашия кухненски плод е цял. Сега ще направим същото и с цокъла на кухненския плод, с цокъла на кухненските модули. Избираме отново програмата Акадро, затваряме нестандартни детайли, избираме от менюто детайли стандартни детайли, избираме си цокъл, искаме да бъде кантиран по 4 страни, вземаме си дължината на цокъла, вземаме си широчината на цокъла, вземаме си и дебелината на цокъла. След което избираме бутона Чертай, избираме си точка на долепване и поставяме нашия цокъл. Изтриваме останалите цокли. Така получихме обединение на кухненския плод и на цокъла на трите кухненски модула.